копае недрата на земята, вади полезни изкопаеми, вади петроли, пресушава. Ние, цялото човечество, сме като сулфур по отношение на природата. И ето отново защо пак тази картина е фундаментална в нас. И някога по време на лечението всеки човек стига до момента, в който трябва да пие сулфур. Това не означава, че той е конституционална картина сулфур, но има хора, които са и такива конституционални картини, а не просто моментно състояние. Какво значи да се противопоставиш на природата? Да се противопоставиш на Бог? Това е една първоначална, изначална енергия, която няма начало, която няма край, която е безкрайна. И когато ти се отделиш и се противопоставиш на тази енергия, всъщност ти твърдиш, че ти си такава енергия или ти можеш да създадеш нещо такова. Но точно в това, в резултат на тази мания за величие, там е и капана на сулфур, защото опитвайки се да бъде равен на Бога, всъщност той се отделя от него и вече няма достъп до енергийните ресурси, вече ресурсът е ограничен. Щом е ограничен, все някога ще свърши. Ето защо, когато на мен ресурса от пари или от храна ми е ограничен и когато има опасността да свърши, логично е аз да се притеснявам, да стана стиснат, да бъда много пестелив, за да не го изгубя, за да го съхраня все по-дълго време. Това е характерно за хората сулфур. Те са такива тип, сякаш се консервират, казахме Плюшкин, иска да запази, не иска да похарчи, за да може по-дълго време да се чувства сигурен и стабилен. Но това е едно живеене, той живее по този начин единствено и само заради първоначалната му идея, че нещо му липсва. А му липсва, защото той сам е избрал да се отдели. Така че във всяка една ситуация, в която човек напуска зоната на сигурност, дали ще бъде своето семейство, дали ще бъде работата си, няма значение. Зоната на сигурност, когато я напускаме, ние изживяваме липса. Това, от което до този момент ни било предоставено свободно, вече го няма. И тази картина е картина, в която може човекът да има нужда да вземе и доза сулфур. И след като той се противопоставя на Бога, кой е по-голям от Бога? Никой. Значи сулфур не признава никакви авторитети. Не може да има някой над него, който да му каже какво да прави. Той първо няма да го чуе, но той няма да позволи някой по този начин да му казва какво да прави. Той има свое мнение за всичко. И казахме, че е материалист. Той е изцяло този земният тип сулфур, фиксиран в собственото си тяло. Аз. Той не мисли за нищо друго, освен за собственото си тяло. Докато онзи другия сулфура, който го описахме с издигналата вече лава, той пак е толкова хаотичен, че мисли за всичко и не можем да кажем за какво точно мисли. Просто е разхвърлен не само в мислите си, ами в обкръжаващата го среда. Всъщност, основното желание на сулфур е да победи природните закони или да може да ги управлява. Ако това го свалим на езика на нашето ежедневие, да победи авторитетите и той да бъде авторитет. Да бъде извън законите и той да поставя правилата. Сега, ако се върнем отново на приказката за изгонването от рая, ние ще видим, че човека е изгонен от рая, защото е извършил предателство спрямо Бог. Му е казал, всичко прави, но не яш от това дърво, а той е ял. Тази приказка ни помага да разберем самият сулфур. Сулфур, въпреки че се прави на такъв велик, той има едно дълбоко чувство в себе си, че е измамник, че е нечестен, че е лъжец. Дори има делюзията, че е мръсен. Ние ще видим, че това не е само психическа картина, чувството, че съм мръсен. Ще видим, че този човек не е особено чистоплътен. Той не полага особени грижи за външния си вид.
Той може да има дори кожата му да е с нездрав вид. Просто поглеждайки един човек сулфур, ние виждаме, усещаме нещо мръсно, нечисто. Дори да е много спретнат, много добре облечен, всъщност все някъде от нещо ще му виси. Тук ще е разгащен, тук едно копче ще е накриво закопчано. Винаги нещо няма да е в... Той не обръща особено внимание на външния си вид. Или пък много често се капе, аз на това му казвам прасета в космоса, нали, яде и му пада от... Винаги нещо ще се умърля. Да, с геврек може да се изцака. Така. Тази метафора за рая, която много ни помага за изгонването от рая, за това, че вече нямаме достъп до ресурса, е нещо, за което Ханеман говори. Той казва обаче, че псората, псоричният миазъм е в основата на всички болести. Че всички болести имат една първопричина и тя е псората. Тази псора, която означава оскъдица, означава недостиг. Тоест, ние по някакъв начин се самоограничаваме, както сулфур сам е избрал да яде ябълка. Никой не му е тикнал в устата. Да, змията му е казала, ето я, но той има възможност да избере да яде или да не яде. По същия начин ние сами някак си се ограничаваме и не използваме пълният ресурс на своята жизнена сила. В резултат на което, от лекциите, които говорихме вчера, част от нас като личност, като психика, като емоция, като физическо тяло, остава без достъп до жизнената сила и точно тези части са частите, които се разболяват. Затова Ханеман говори за псората като основа на всички болести. И когато си изгонен от рая, цел номер 1 ти става да оцелееш. Когато си напуснал зоната на сигурност, дома на майка си и баща си или палата, цел номер 1 да се направиш една колиба или нещо, някъде да се подсигуриш. Това е цел номер 1 и на сулфур в живота. Той се бори непрекъснато с живота. Целият му живот е една поредица от борби за оцеляване. И винаги е воден от идеята да бъде независим. Това са хората, които оцеляват при всякакви условия. И когато си изгонен и си без подкрепата на твоя баща, на твоя авторитет, на твоя Бог, ти си принуден да правиш всичко сам. Ето защо сулфур му се налага да стане амбициозен. Му се налага да стане алчен. Му се налага да бъде този плюшкин, който събира много неща, за да се подсигури. И може да видим при него една друга заблуда. Тя се явява компенсаторна. Ако ти живееш с идеята, че нямаш нищо, че ресурс е оскъден, може да се появи компенсаторната идея, в репертуара така е написано, делюзия за изобилие. Сулфур може да има делюзия, че скъсаните дрипи изглеждат като копринени царски одежди. И когато си изгонен, и когато нямаш достъп до ресурса, нормално е да възникне в теб страха от бедност, страха от гладуване. Това са основни страхове, които има сулфур. Страх от крадци. Ти хем нямаш, пък ще крадци да ти откраднат това, което го нямаш. Ето защо пък той е много лаком. Когато има, дай да се налапам бързо, дай бързо да заграбя, за да мога да се подсигуря. Не се знае дали следващия момент няма да дойдат крадците. И друг важен проблем при сулфур,
пак изхождайки от метафората за рая, е проблемът между ума и сърцето. Той е разкъсан между това. Има едно голямо, дълбоко противоречие. Той сякаш едновременно признава, че има Бог, да, има го там, обаче също време го отрича, понеже иска да бъде равен нему. Това противоречие е същото и на нивото на чувствата, сърцето и мислите, ума. Сулфур е човек, който повече живее с мислите. Казвам, че той теоретизира. И той не навлиза дълбоко в себе си. Той не е наясно със своите чувства. Той не им обръща много внимание. Дори когато ситуацията изисква от него да се докосне до своите чувства, да ги регистрира, да ги осъзнае, той често започва да се чувства тревожен и се опитва да избяга от тази ситуация. Той не иска да потъва в своите чувства. И тъй като е човек на ума, човек на рационалното, човек на логичното, как да си обясним Господ? Той не може да си обясни Господ. Какво е това Господ? Господ се усеща с сърцето, с душата, не с ума. Хората тип Сулфур са много често атеисти. Те не вярват в нищо. Той вярва само в това, което може да пипне и да види. Казахме и материалисти. За да го разберем още по-добре, представете си един университетски преподавател на около 60 години. Влизате му в кабинета, всичко е хаотично, разхвърляно, книги напред-назад. Той въобще не е много инати с главата си, забравя, разсеяне, говори ви за едно, скача на друга тема, събира всякакви книги, ходи такъв окапан, въобще не му прави впечатление и като влезе в аудиторията, иска всички да знаят това, което той им е преподал, да няма друго мнение и ако някой зададе въпрос или го попита, той нали ще го зарие със слава. Това е Сулфур. Има желание да демонстрира своето превъзходство на всички останали. Това може да доведе дори до надменност. Нищо на света не е в състояние да накара Сулфур да си признае, че има нещо, което той не знае и трябва да научи. Така че в стаята на едно дете, което е много своенравно, което се знае всичко, а стаята му е пълен хаос и много не обича да се къпе и все си къса дрехите и се цапа, спокойно може да му бъде дадена доза Сулфур.